Затова сега, когато има нужда от такава подкрепа, ние също ще ги подкрепим, защото така се прави в живота. Аз знаете, че не съм член на политическа партия и никога не съм бил, защото не съм такъв типаж. Но уважавам тези, които първо уважават мене и второ, които уважават усилията града ни да се развива в правилната посока. Затова се радвам, че днешния ден сме тука и ще направим всичко необходимо за това ние да покажем нашето отношение също към вас, господин Борисов, защото това е важно в живота. Сега оставам вече на вас, вие да си прецените, защото живота като си на вас и като си командир, лесно. Ама когато стане труден момент, тогава човек си преброява лоялните хора и коректните хора. Това също е важно и съм сигурен, че вие ще го направите. Защото в труден момент най-важната помощ в живота е навременната помощ. Когато имаш нужда от това, ти да си отстоиш нещата, в които вярваш. А аз вярвам, че България се развива и трябва да продължи да се развива в тази посока, както и досега. Защото иначе не ни чака нищо добро. В живота нищо не е даденост. Всичко е усилие и ежедневна работа. И това, което сме постигнали ние и като държава, и като община, и като град, съдържи на усилията на страшно много хора, на които също им благодаря. Затова ние в Пазарджик сме позитивни, работливи и лоялни. И такива ще се останем винаги. Затова сте добре дошъл. Пожелавам ви успех от сърце на всички приятели и кандидати. Също успех и да продължим така както до сега. Да се върнем нормалността, което е най-важното нещо между хората. Защото тия разделения и та омраза до нищо добро няма да ни доведат. Затова ние ще гласуваме за коректността, за добронамереността и за капацитета, за експертността. Защото за да управляваш, първо, трябва да имаш акъл, второ, трябва да имаш опит и трето, трябва да имаш сърце. Вие ги притежавате и трите неща. Като идвах насам и мислех, че отвънка е митингът. Дано и тези хора отвънка не се разсърдат. Но на това лъжливо овчарче Рашко, който е пратен, за да върши мръсната работа на Радев, като шеф на предизборния му щаб. Господин Рашко, ако пратите, паже, знам, че полицаите наблюдават тези процеси, само в залите, хората, които идват на срещите на ГЕРБ, не да ми говорите за платен вод и така нататък, сме първа политическа сила без проблем. Ето. Нека уважаемите медии, които не намират време да разследват Спецов, как си продаде фирмите, как открадна парите, къде е този човек? Жив ли е? Всеки ден питам. Няма интерес, няма разследващо. Я идете във фонд за меделие да видите какво става. Я питайте Рашков, кой му даде началник кабинета, или защото излъгаха и Бошков и бързо го махнаха. Уважаемата госпожа. И в митниците какво става? Аз в Пазарджик съм идвал и в региона, когато сме правили депа за битово и отпадъци, когато правихме спортни зали, когато правихме футболни стадиони, когато санирахме блокове, когато правихме пътя от Пазарджик до Пловдив, когато Панагюрище правихме същото. Депа, зали, улици, болници, всичко. Във Велинград по същия начин. А забравените от Бога села нагоре, Света Петка, Бирково, и така нататък. До мечките за първи път се запознаха с тази консистенция, наречена асфалт. 21 век.
Но днес идвам с една лоша новина. И то няма да как да е друго яче, ако ги оставим тези хора да управляват. Толкова много искахте обход на Пазарджи. Искахте ли го? Не се чува, значи правилно са ви го спрели. Искахте ли го? А, добре. Е, спреха ви обхода. За да ви е хубаво, тировете ви минават през града. За да се развиете хубаво, защото много заводи се направиха в региона. Да може да минават тировете хубаво така, ако може и по пешеходната зона. Е, това направиха. И санирането спряха, госпожо. В нашия план за възстановяване влизаха и личните сгради, обществените сгради, няколко милиарда. Спряха ги. Спряха напояването. Над 20 държави вече си взеха парите. Милиарди, милиарди евро. А нашите съседи гърци ги взеха преди 3 седмици, вече ги похарчиха. 30 милиарда евро получиха гърци. А в България още няма план. Месец и половина Радавата чета само стърже и само уволнява хора. В това нямат равни. И Копринков. И... Той в образованието върше. Копринков, он е много силен. А Пламен Узунов само кой забира турбите от пицариите. Така е, затова на 11-ти, ако искате това да не се случва, го направете. Искам още нещо да ви помоля. Днеска вече гониме 100 заболени от COVID. 41 са починалите днес. Аз не спекулирам с тази тема. Над 3 милиона ваксини, най-добрите в света. Pfizer, Johnson, Moderna, Astra. Другия месец ще бъдат унищожени, защото им минава срока на годност. Стотици милиони са дадени за тях, за да могат българите да са здрави и живи. Септември, октомври ще дойде тежка вълна. Вие виждате Англия вече по 24-5 хиляди на ден. И сега стискат зъби да мине Европейското и ще видите там какви рестрикции ще има. Моля ви, деца вика, и да не отидете да гласувате. Не, че не е важно. Идете се вакцинирайте. Докато са ваксините още свежи. Септември, октомври ще ни трябвате да работите за тази държава, да се дига брутния вътрешен продукт. Учителите да учат децата. Идете се вакцинирайте. Ако не вярвате на българската медицина, гледайте какво правят в Америка, какво правят в Европа. Нали, по тек се мериме се. По милион на ден вакцинират. Ние бяхме стигнали до 43 000 души на ден. Пазарджи, колко е? 16 са вакцинират. Не, колко население? 250 000 областта. А, че А града? Така, за два дена вакцинираме Пазарджи с нашото темпо. Всички! Ей, това се борих. Не били спрели хемо, само били взели парите ми. То, кмете, като не, нямаш пари, какво ще строиш? За какво толкова... Ей, квири, разпреди с този кмет. Дай, аз от него друга дума не знам. Но, като дойде и видя, че е направено, хората му се радват, съм доволен. И Велинград, и Падангюрище, и да не пропусна някое населено место в областта. Нови градчета станаха. Горе по Падангюрище прокарахме газ, най-големия завод Арубис, най-големия данъкоплатец. Язовир им направи. Тези отидоха и източиха един язовир да се снимат с него. И е така отидахме, питахме хората, там един Киро язовир или как му викат, и знаете ли, понеже много искаше да покаже и други язовири, пратив се вливо да източат един язовир. Само, че нашите го усетиха, Томислав Дончев отиде с вестник, с датата, показа пълния язовир,
и чакаме да отидат да го източат. Те го източваха 7-8 дена, обаче се усетиха, че ги дърнеме, и спреха крадовете и пак се заходиха. Е, това е Харвард. Това е новата харвардска политика. Бе, кого да снимат? Те са дошли да откраднат каквото могат. За съжаление, трябва да минем през това. За две кампании Слави Трифонов един път е бил в Пловдив с отбрани студенти. Виж, всички ние искаме и най-големите ни опоненти, най-големите ни противници, защото аз врагове не искам да имам политика. Политиката е едно състезание, както излизат до вечера Испания и Италия, ще се бутат, ритат, гонат, след това ще видите, се прегръщат. Това е състезанието, това е народ. Ние не може да се разделяме на партии и да се мразим. Аз това не мога да го разбера. Ми аз си обичам и симпатизантите и на Слави, и на БСП, и на ДПС, и на Да България. Те си български граждани, като всички едни от нас. Но ако има медии, поне този път виждам, че има, няма покажете лицата на хората, да видим, има ли мутранска ли, така, физиономия. Я да ви видим. Мутрите си направиха партия и викат мутрите вън. Това е точно български. Българите имат най-хубавите поговорки. Крадеца вика, дръжте крадеца. Ето това са те. Ето, работещите хора. Строители, инженери, пожарникари, лекари, учители. Вземе ли изборите, обкода го възстановява. Защото те го спряха от 6 фирми. Мета не иска да го каже, и той майко е страх явно. Но по тук коридора ми вика, искаха техна фирма да сложим, и аз им казах, има конкурс, 6 фирми. И те анулираха конкурс, защото не го дадоха на техната фирма. Те, честите, оня с турбичките, където благодарността я прибира на един лист, слага в джоба и на другия ден става шеф на митницата. Е, това е на Радев честността, това са им подготвените хора, това са им грантовете. Помните ли, по време на кризата всички искаха пари. Полицаи, пожарникари, военни, лекари, учители, резиди, всички. И ние на всички даваме. Сега, що не искат пари? Владиците един по един искаха. Ние правихме църкви, манастири, джамии, католически храмове. Какво лошо сме направили? И това им пречи на комунистите. Вярата. И това им пречи. Но Господ гледа. Аз, те, които скачат на Господа, те си го получат. Той малко забавя и си го получат малко по-нататък. От вас искам като партия да знаете, че няма едно нещо, което да се срамува. Едно нещо, което да не е направено. Да, може и да имало по-добре да се направи. Но другите не са направили нищо. Нула. Реформаторите бяха 2 години в правителството. Какво направиха? С кого ги запомниха? За 5 години Радев, с кого ги запомнихте? Ама нищо, защото е нищо. Обаче злоба, амбиция, еднолична власт, е това е което ги гони. Българите ще направят сега част от тях, водени от емоцията, от тежката пропаганда, срещу нас ще направят един емоционален избор за една-две партии и след това ще ги е срам да кажат, че са гласували, ще се крият, че са гласували за тях. Вие, освен Слави Трифонов и поневоля Тошко, кой друг познават от тази партия? Никой. Кой е водач? Някой от Пловдив. Добре, няма лошо. Важното обаче, че тези хора не носят политическа отговорност. Слави Трифонов казва, аз няма съм депутат, няма съм премиер. Е, кой ще носи отговорността, уважаеми господин Трифонов? Някой е надедено лице за премиер, и после кажеш, а не, не, като Христо Иванов. Отказвам се от метицата там на Красно село, да беше на Красна поляна. Отказвам се. Ма ти си нанесъл поражението.
Пак ли ще правим след по още дни избори? Със сигурност. Със сигурност ще правим. Защото те сега ще откраднат тези. Това е първите частни избори. Не знам ти дали им говори Дани, но те доведоха най-големите експерти в кавички от Венецуела, Коста Рика, Филипините, там където демокрацията е на свръх ниво. Кавички. Мадуро си кара, макар че и той се демократизирал, разрешил на следващите президентски избори да има опонент. На мене Рашко вчера ми забрани да поздравя полицаите за празника. МВР. Че съм бил пожарникар, а не съм бил полицай. Аз съм бил главен секретар 5 години и МВР имаше върховен рейтинг тогава. И 12 години хората ме избират за това. Да си пие всеки колкото иска, колко му е сладко. Аз си е един приятел и майка му вика: пини си, Пешо, пини, колко ти е сладко. Викаме: майко, колко ми е сладко, нема. Ама пия много. Нема вика толкова. Но това са малко и за разведряване. Не ги мразете. По принцип, има едно насищане, много време. Нямаше с кой да сравнявам. Е сега, като минахме сам по Южната дъга в София, ние сме направили невероятна красота. Ма голяма красота сме направили. Целият тоя на запад квартал от Младост, Горубляне, ма той е за една минута и две и половина се минава. Аз часове стояха там на опашка. Ако ние управлявахме сега, всеки ден уважаемите медии щяха да бъдат на тапата на Траки. Всеки ден. Тази тапа на 1 юли трябваше да се махне. Сиреч, ние, знаете, през 15 дена минавах през всеки строеж и гледах срок. Сега, за Никол ден. Това е най-близко от празница. Макар че Рашков може да забрани Великден вече да ходи. Аз си спомням, когато милиционерите стояха около църквите и не пускат хората да ходят на Великден. От по-старото поколение го помнят сигурно. Но, мили мои, номер 5, или все пак изпади Италия, да е така лош матч, да може всички да го гледаме отвънка на хват, който иска си направи снимка, но гласувайте, защото само това може да предпази демокрацията. Те искат всички, нали знаете, в един момент, когато всички са заедно, това означава или са много добри, или са много лоши. Щом Васил Божков, който всеки ден говори за Слави Трифонов, как ходи в офиса, какво правили, какво се договаряли, и уважаемите медии не питат, не говорят, мълчание. Поисках дебат, и то не дебат такъв, да правим шоу на хора. Е така, седаме като приятели на чаша, кафе, бира, на каквото е удобно. И да си говорим за държавата. Първо, какво не трябва да се случва. И после, който счита обхода на Пазарджик за нужен, да го направи. Който счита, че не, както днеска, да го спрат, да ви е честито. Парите им ги оставихме за всичките проекти. Те затова прибират парите, защото не могат да изкарват, не могат да работят като хората, нямат планове. И това, което оставихме със сигурност, за да се случи за север, магистрала Хемус, за северо-запада до Видин, магистралата, тунела по Чипка, обхода на Пазарджик и други, те са прибраха парите, за да ги похарчат. И после вие ще викате: добре, господин Борисов, кога ще направите, или господин Митов, кога ще направите вие този обход? Ама те ви изядоха парите сега, бе, хора. Заради тая емоция няма пари, ще ви остават както след Орешарски. 6 милиарда и 700 милиона разплатихме нашето правителство, когато идохме срещу след Орешарски. 3 милиарда и 700 за КТБ, защото когато БСП управлява, сега те управляват. Без да са спечелили от 20 години избори, рашковци, Янаки Стоиловци, какви ли не, всички са министри. Откъде на къде? Нека спечелят управлява.
Те са световен шампион по фалиране на банки. Няма друга държава, няма друга партия, която е фалирала 24, 5 и са 6 и са банките. И да откраднат така парите на народа. През банките. Желая ви да сте ви живи и здрави. Няма да се плашите. А ако се плашите, няма да го показвам. Защото правят много гадост. Много тормозат хората. Машините сложни, несложни, отивайте, мъчете се. Между другото, къде в червения олигарх, депутат от БСП, печати бюлетини, точно както за избори с бюлетини. Милиони левове. Плюс стикерите на застрахователи. А БСП не били от новите. Хем машини, хем бюлетини. А тормозът народа. Добре, живи и здрави да сте. Предам Христовото благословение, взето от духовната икона на преполовине, бях на нощна литургия, на небесна. И Майка Божия чудотворната с злато обкичена, показа своята обич. Една и нареди на свещеника Николай да седне да ме пречести. Аз ядех телото Христово на хорея. И той ми каза, как се казваш? Аз говоря. Аз не. Пенка ли си? Казвам, не пенки имам много. Аз съм бабата, тъщичката, баба Хаджийка. И съм, не, чакай сега. Носи ти благословение именно от тази икона. Ще разговараш и с нашия пловдивски владика, защото и от него съм взимала благословение, за да предавам. А първата ми работа, когато ти видях, бех да ти целуна като глас. Ръка! И да ти предам благословението Христово, защото аз носа благословение за крепка вяра, повтори, крепка вяра, нея трябва да имаш. Винаги, моя пица ми дете на мене, ето ти от, чудотва, от Божи гроб, от тук е. Що ме, здравец е хубаво. Чакай сега. Чакай, мама. Това е за тебе, Катя. Това е за другия. Да, бе. Който ще бъде. Имаш тук описание. Да ме слушаш, питам аз. И за червен химикал съм написала. Да ме слушаш. Ти го вземи, аз отивам, че ме чакат от мен. Чакай. Хайде, ще малко снимки. Здравейте. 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 Как сте? Мутри ли сте ви? Не, мутри. Майя ви вика мутри. Те мутри, да ги няма при нас. Не мога да докопате. Добре, снимате. Айде отвънка на хлад, бе. Обещавам ти, че остана да се снима. Само секунду.
Дай да даде как ще много обичам. Стоянка! Как сте? Ето на тебе. Дай да даде бута. А, така. Добре, е тук да застанем само. Един малък юнак иска с него. След малко ще ти дигна, не мога на събитие съм. След малко.